Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Канал 3. Вие сте с предаването Психологически портрет, аз съм Рени Анастасова. Уважаеми зрители, миналото предаване ви срещнах с един изключителен лекар, който се занимава и с нетрадиционен начин за лекуване с хомеопатият. Много интерес имаше и искаха връзка с нашия доктор Русев. Уважаеми зрители, приятно ми е, с голямо уважение и удоволствие за мен отново да присъствате, доктор Русев. Интересът е невероятен към вас. И знаете, че пак няма да ни стигне времето. Много ми се иска да продължим и другата седмица, но това само зависи от вас. Аз ви каня отново, защото хората се интересуват. Да започна от там. Малко история за хомеопатията. Миналия път говорихме, че няма химия, че как се добива екстрата за лекарствата, които трябва да се лекуват различните болести. А сега, ако започнем да говорим малко и история за откъде идва, по какъв начин е тръгнало да има интерес към хомеопатията. Да. История. Хомеопатията е повече от 200 години. Създадена е от Самуел Ханеман, немски лекар, философ и всякакъв, с който се занимава с всякакви науки. Той има много последователи, като Кент и много други, като основно как всъщност се изобретява лекарството чрез хининова кора. Хомеопатията тръгва оттам. И от хининовата кора той започва да доказва и изпробва върху себе си. И след това всъщност установява, че това лекарство, което в максимални дози води до токсичен ефект, то същото лекарство в много разредени и динамизирани дози, то води до излекуване на същото заболяване. Другото, което е всички негови последователи след това използват, тук може би е момента да споменем едно единствено лекарство, тъй като именно то е в състояние да излекува тази болест и именно тази болестна единица или симптоми от болести, които страда даден човек. Други негови последователи, които използват неговия метод, като Бьорик, Бьонинхаузен и други, те също използват хомеопатични лекарства в силно разредени дози, които има много добър ефект по отношение на всякакви симптоми. Ние казахме в миналото предаване, че лекарството е силно, колкото повече се разрежда, толкова по-енергийно. Значи, то става енергийно, точно така. Силно и лекуващи става заболявания. Доста силно, но силно енергийно, но самото лекарство е доста разредено. Да. И самото то може да лекува вече комплекс от болестни и различни симптомни единици от даден пациент. Може ли да кажем, има ли точни изчисления, кои болести хомеопатията, като казваме, че почти всичко лекува, това почти сякаш не ми дава точните заболявания, да се които... каже точни заболявания, защото нашата медицина разделя заболяванията на различни видове, на различни органи, на различни системи. Докато хомеопатията дали човек ще страда от дадено заболяване не е толкова важно и колко напреднало е дадено заболяване също не е толкова важно, а важно е дали ще се намери за този комплекс от симптоми и заболявания дадено хомеопатично лекарство, което ще помогне за съответния случай. Така че не може да кажем, че хомеопатията има за дадена болест има едно лекарство. Той има много лекарства, които са за самия човек, а не за самата болест, защото по-важно е човек не от каква болест страда. Може ли да говорим за животинските инстинкти, екстрата, който е животинския? Как се придобива? За какво се използват или за какво се използват най-много? Примерно мляко. Хомеопатично лекарство от мляко. От млека, така също са много известните. За какво действа то? Могат да се направят от всякакви видове от мляко. Когато така дадено хомеопатично лекарство се изпробва върху здрави пациенти, след което по техните симптоми
всъщност, които ще продуцират, когато се даде самото лекарство, то същите симптоми, това същото лекарство, в случая мляко, за което ме попитахте, то ще излекува същите симптоми, които има даден пациент, когато вече е болен. Тоест, едно лекарство, за разлика от другите алопатични лекарства... една болест, която лекува този екстракт мляко от животински. Може да бъде обрив, може да бъде различни заболявания на черния дроб, може да бъде на храносмилателната система, може да бъде депресия. Много са симптомите и комплекса. Зависимост от това колко енергийно е, или има ли зареждане енергийно за различните заболявания, или заредено е енергийно в комплексно. То е заредено в различни разреждания. Едно лекарство има много видове разреждания. Така. То по-скоро зависи от даден пациент, колко е от неговото, дали е състоянието остро или хронично, също така колко е болен самия пациент, от възрастта и някои други особености в това дали да се даде лекарството в силно енергийни дози еднократно или да се даде в по-малки, но често повтарящи се. Да. Добре, доктор Русев, вие сте педиатър. Може ли да речем, че знаете, че в повечето бебета се раждат с жълтеница, може ли да се започне още до 40-я ден да се дава този екстракт, говоря за жълтеницата? Примерно, ако се започне с лечение хомеопатията. Да, може да се дава, ако вече тъй като имаме физиологична жълтеница в самото начало, 10 на дена, тогава не е необходимо. Тя се преминава, тя сама от себе си. Да. Вече когато има по-усложнена жълтеница или по-тежка, в тези случаи вече може да прибегнем до... Има ли интервал на време, кога може да се излекува, да премине веднага тази жълтеница? Защото аз имам познати, които изцяло са отдадени в хомеопатията и казват, че се чувстват веднага. Още на втория ден вече дават... Ако състоянието, колкото по-остро е състоянието, толкова по-бързо преминава. Докато хроничните случаи, тогава за тях е необходимо да се даде различна доза от дадено лекарство, където в този случай трябва да го чакаме месец и половина и повече понякога, за да видим зависимост от състоянието на човек. А мога ли да попитам и така, ако имаме кожно заболяване, както много хора в момента имат псориазис, примерно, говоря, аз имам такъв познат, какво ли не, къде ли не е ходил, и временно преминава, след това отново, какво бихме могли да направим, откъде да започнем такава болест, която тя е генетичен код. Това се знае много добре, че е така. Но в този случай пак е необходимо същото да се направи така нареченото хомеопатично интервю. Има, разбира се, да се снемат всички симптоми на този пациент, не само трябва ли да се направят изследвания, генетично изследване? Генетично изследване не бих казал, по-скоро други изследвания, за да се изключи някаква... Дали наистина това е псориазис, от кога, от колко време колко силно. И да се докаже с патоанатомично. И след това вече, да се премини към хомеопатично лечение и да се определи точното лекарство за даден пациент. Това, че заболяването е на кожата, се смята, че кожата е най-външният периферен орган на тялото и така че болестта, когато е на кожата, тогава може да кажем, че организма е сравнително здрав. Казвам сравнително, защото заболяването, най-общото казвам заболяването, е изтеглило самата, болест на кожата. Това е един много добър белег, ако това заболяване се намаже или този обрив се намаже с даден мехлем или кортикостероид, които сега в момента се използват, то след това може да се развие по-тежки усложнения. Тоест, ние казваме болестта да влезе навътре. Тоест, след това да се развие сърцебиене. Ако почвам след това пък да лекуваме сърцебиенето, ще се развие, да кажем, раздразнителност. Ако започнем да лекуваме с лекарства раздразнителността, след това може да се развие депресия. Ако почваме да лекуваме депресията, може да се развие паническо разстройство. Така че организма е един и той продуцира жизнената му сила, продуцира различни симптоми на различни нива на тялото. Ние не можем да лекуваме по-отделно заболяване, трябва да направим така, че да лекуваме комплексно. Комплексно целият индивид. Именно това е хомеопатията. Аз не знам друга медицина или друга наука, която да лекува толкова комплексно организма.
Да. Той действа директно върху жизнената енергия и тя вече е способна да излекува... Може ли, доктор Русев, пак да повториме, защото е много важно. Зададаха ми този въпрос още днес да ви ги задам. Добре. Специално за псориазиса и имам такъв случай, за малко дете говоря, който има лиши по тялото. Дори тръгнаха вече, да не казвам, че се съмняват за витилиго, но... трябва да се изясни да се изясни. Дали са лиши, водни лиши или е витилиго. В този случай пак трябва да се направят изследвания и да... Мога ли да ги пренасоча към вас? Да, разбира се. И след това да определим какви са общите детето симптоми. Е на 4 годинки. Да, разбирам. Когато става въпрос за кожен обрив, е необходимо по-дълго време, за да премине самия обрив, като не е необходимо изобщо да се маже. Пак казвам, ако един обрив се намаже, то тогава болестта влиза навътре. Има ли лечение чрез мазания, както казваме, чрез мехлеми в хомеопатията или само на дрежете и в течно състояние? Могат да се използват хомеопатични лекарства, направени под формата на мехлеми, но в редки случаи ефектът е минимален. Най-добре е да се определи вътрешно да се поеме, да се действа директно върху жизнената енергия на организма и тя самата да излекува самия организъм. Добре, няколко пъти повтаряме, доктор Русев, че тук комплексно трябва да се лекува с заболяванията, не по-отделно. Но все пак, мисля, че все от някъде трябва да се започне едно от най-важното заболяване на човека. Примерно, говоря, ако имаме проблем с психиката, ако имаме проблем, по-голям е проблем, ако е изкарал един микроинфаркт, доктор Русев, нямаме други проблеми, освен ако имаме и проблеми, знаете, че над бъбречната жлеза, там са скритите хормони, но в същото време проблеми с бъбреците, ако имаме, тогава повишаваме и кръвно, повишаваме и тук се отразява всичко върху сърдечната дейност. Казвайки, че самото сърце е здраво, но сърдечната оговивка, да речем. Добре, въпросът ми е тогава. Само проблема е в сърцето. Тогава може ли да атакуваме само заболяването на сърдечната дейност? Да, разбира се. Тогава, ако човека няма други оплаквания, говоря физически, тогава вземаме симптомите от сърдечно-съдовата система. Тоест, как го усещат, дали има сърцебиене, по кое време на денонощието. С сърцебиенето има ли някакви други оплаквания? Може да има изпотяване, може да има някакви... Тоест нарушаване жлезите с вътрешна секреция? Или потните жлези, трябва да атакуваме там. Тоест, ние вземаме така наречените допълнителни симптоми, които са свързани с сърдечно-съдовата система и как самия човек ги усеща. Това е по-важното, отколкото от каква болест страда. Тоест, болестната единица не помага толкова на хомеопатията, колкото самите усещания и самите симптоми, които има самия пациент и как той ги усеща и как ги чувства. Беше следващият въпрос. Доктор Русев, въпросът ми е такъв. Как да разбереме, че вече взимайки лечението, което го правиме, и има индикации вече за подобрение? Вземането първо на хомеопатичното лекарство може да се, или в по-големия случай от пациентите, се предизвика така нареченото хомеопатично влошаване. Тоест, част от симптомите, които има пациента, леко могат да се обострят. Това не означава, че нищо не трябва да се прави. Може да се изплаши пациента и да спре лечението. Да, точно така. Това не трябва нищо да плаши на самия пациент. Тоест, няма да действа бързо, а трябва да разруши заболяването, да активира по-силно, за да блокира... Точно така. Ние като вземем хомеопатичното лекарство, това е една изкуствена болест. Тази изкуствена болест, която ние вкарваме в организма... Много бързо. Тази изкуствена болест, която вкарваме ние в организма, двете болести взаимно се унищожават. Собствената с изкуствената, която е внесена от лекарството. Тоест, като клин избива. Продължаваме. Казаха, че имаме още една минута. Добре. Аз имам още един такъв много въпрос, въпреки че казах, че имах тази вечер предизвикани такива въпроси, които да ви в неудобно състояние, но нямаме време. Какво ще кажете на нашите зрители? Наистина да внимават къде, с кого
защото сега има грип, между другото, въпреки че казват. Това са над 200 Този грип е, между другото, доста упорит и доста труден за лекуване. Да не се самолекуват. Хомеопатията няма профилактичен ефект, така че не съветвам да не тръгват да лекуват сами себе си с хомеопатията. Да, по-добре билки, нещо друго да използват, но хомеопатични лекарства да не вземат. Да потърсят по-скоро специалист в тая област. Да. Добре, много благодаря. И другата седмица. Продължаваме. Както винаги ни стигна времето. Уважаеми зрители, реклама.